Ние сме Алекса и Михаела. Днеска ще изимитираме филм. Как оцеляваме в гората. Или пустоща, да. Ние вече си имаме направено огнище. Аз сега ще да събера още няколко пръчки, за да може примерно да запалим огън или да си направим подслон по-хубав. Така. Чухме вълци! Те наближават! Трябва да се скрием! Дойдоха вълците! Бързо да бягаме! Мале тази кора! Мале! Ой! Как ще се върнем в убежището? Възможно най-бързо! Не може да минем. Заклечихме се. Успяхме да минем. Бързо. Добре ли си? Добре съм, но май са победите ми. Да бягаме. Бързо да се скриеме тук. Може да не ни намерят. Отидоха си. Да се връщаме в убежището. Аз беше много бърз път до убежището. Ще се кача, Бързо! Аз ще кача нагоре да проверя дали идват. Дано да не идват, защото нямаме много храна. Така да не е от место. Спокойно, няма го. Добре. Но за всеки случай да си направим една ограда, да не минават. Добре. Сега ще направим оградата. Вълците са точно пред нас. Бързо, всички. Бързо, бягай. Бягай. О, те ни гонят. Преследват ни. Бързо да им потърсиме дупката. Натам. Еха, каква. Добре. Не можем. Трябва да се преместиме. Да.